Здравейте на всички почитатели на армреслинга или на канадската борба в България. Искам да направя едно кратко изявление относно така наречените банове или забрани. Всичко това започна, мога да кажа, през 2014 година, когато в Литва на Европейското първенство възникна конфликта между Асен Хаджитодоров и Игор Мазуренко. Впоследствие се основаха, или по-скоро Игор основа ИФА и започна да прави професионалните турнири ПАО. Преди това всички атлети бяхме обединени, участвахме на европейски, на световни първенства, също така и на много турнири. След един персонален конфликт между две личности, които тогава ръководеха световния армреслинг, започна и конфликт вътрешен в много държави и това породи много конфликти и между самите състезатели. Единственият плюс от цялата работа беше, може би, конкуренцията, която възникна между двата лагера. Но като цяло това е една огромна загуба за армреслинга в световен мащаб. В момента се провеждат две европейски, две световни първенства и това породи забраните. УАФ реши да забранява на ИФА атлетите да участват на редица турнири. Поради каква причина, никой не може да каже. Няма нещо официално, няма официален списък на атлетите, които са забранени. За себе си лично аз мога да кажа, че може би съм най-забраненият атлет в момента за УАФ. Въпреки че около 30 години аз съм участвал на УАФ състезания, имам може би около 25 медала на европейски и световни първенства, 16 от които златни, и имам доста други отличия от редица международни турнири. Но да се върнем още един път малко назад. След този конфликт започнаха проблеми за редица състезатели. Един от тях е Миндалгас, който участваше на ИФА, впоследствие му беше забранено да участва на професионалните турнири и това го принуди да се откаже от ИФА, за да може да участва на професионалните турнири, като визирам East West, King of the Table. През април 2018 година един друг изявен атлет, българин, Красимир Костадинов, който всички или 90% от света на канадската борба или армреслинга познава, се опита да проведе някакъв разговор с тогавашния президент на БФКБ Асен Хаджитодоров и последствията бяха фатални за него. 4 години наказание и забрана да участва на всички професионални турнири, които УАФ организира, на европейски световни първенства на УАФ. Като на практика той беше наказан от Асен. Никъде не е оповестено, или поне аз не знам, да се събрали борда на директорите на УАФ и да взема някакви решения относно баннатите атлети. В момента се провеждат два силни професионални турнира. East West и вече в миналото King of the Table. Преди няколко години аз спечелих квалификацията на King of the Table. Трябваше да участвам. Около 6-7 месеца ме въртяха и накрая казаха: УАФ не разрешава. Но кой конкретно в УАФ взема това решение, никой не може да каже. Сега East and West, те искат да участваме, някои от атлетите, които сме в така наречения баннат списък, и те кореспондират с нас. Защо кореспондират с нас? Да се обърнат към УАФ, към борда на директорите, да се съберат, да решат, да гласуват като трябва. УАФ претендира да е една демократична организация, бори се за олимпийско движение, а решенията се вземат еднолично. Да седнат и да преговарят с тях. Аз конкретно за себе си намирам някои състезания, на които участвам.
Участвах на AMC в Русия, участвах тази година на 2 професионални турнира в Америка. Постигнах някакъв успех, но тук проблема е кардинален за всички атлети, които са в този списък. И къде е списъка, също не мога да кажа. И мисля, че е крайно време ние, атлетите, които обичаме канадската борба, да застанем и да се опитаме да организираме едно помирение между ИФА и ЛАВ. Или конкретно между две личности. Между Игор Мазуренко и Асен Хаджитодоров. В крайна сметка на всички идеята е спорта да се развива, да расте. Пораждането на една по-голяма конкуренция води до едни по-добри състезатели и до едно по-високо ниво на всички състезания. Този конфликт води само до загуба на атлети и до загуба на време. И в световен мащаб да има две организации на един, мога да кажа, сравнително нов и сравнително малък спорт, като армреслинга, не е редно. Не е редно и да има баннати атлети, да има забрани за участие в най-различни състезания. Другият професионален турнир, който се организира от NeoPickup, Arm Wars, също е турнир, за който редица атлети са забранени. Някои от тях участват на ИФА на състезания, но може би поради слабия контрол или може би защото нямат персонални проблеми с президента на Световната федерация, могат да участват. Но ако аз визирам участие, на момента ще бъда забранен. Мога да добавя също така, че исках да участвам и на Over the Top в Австралия. И първоначално организаторите искаха да участвам и в крайна сметка казаха: ЛАВ забранява. И ЛАВ според мен трябва да организира състезания, да вдига нивото на състезанията, а не да забранява. Благодаря и успех на всички!